Не мога така. Или виж какво иска баща? Гели, сега в момента не мога. Виката тебе. Ми правя раците. Красио? Бъде раците, какво искаш? Дай една киселика. Добавям да питела. Не бягай, ма Смайлино. Красио, в момента половината раци съм пусна във водата, половината не съм пустила, си играе прави снимки на котката. С чела, ала помогни малко. Еми дай то срак да го пускам. Чакай.